Fuck. Сколько? Мисля, че от техника. Що се видях, че заставим за това, че който тръгва. Ви, Нина! Сколько? И аз да избягам да се прикрия, бара. Идвам. Къде? Къде, брат? Стреляй да мина от другата страна. Аз така ще мога покрием и стълбите. Вдясно има един. Внимай, аз ще покажа. Не баси. Ей, верам, браво. Я пробвай ти са. Няма ли ги? О, двама мъртви, добре. Опа, е там има един вдясно. Бомбата в кое? Сложена ли е? Някой натисна ли таймера? Да. Добре. Окей, идеално. Сега трябва да пазим и в гръб. Аз ще пазя външната врата тук. Няма никой. Убили? Откъде са, брат? Говори ми, къде са? Напред. А, ти си го убил, браво. Ще паза отвън. Няма никой отвън. Добре. Опа, е там има един вдясно. То стой си там, Жорка. Какво си? Убит. О, фак. Жорка. Ами... Пази отвън да не ми влезат. От това. Около сградата. Има един само, но е много далеч. А ще ми падне батерията. Идват.
Започват да прииждат вече. Даже един мога да дойде при мен, ако има. Започват да идват. Вдясно има двама. Напред и вдясно. Внимай само, внимай, внимай. Не ми се остава, пак сам. Двама са там, двама са там. Трима, пак. Те се прикриват вече. Те са двама вдясно там на вратата. И вляво има. Добре. Какво? Тео ли е бил? Да. Уби го? Да. Браво е! Аз ще погледна, я пази. Убиха ли те? Двамата ме дебнат мене. И то рикошет е добър. Внимай, внимай само. Много точен това, бе! Само ги бавиме, внимай. Бе, какво става, не тука рикошети, там, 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 там. Пажурката ли? Жорката ме. Така се стреляме 3 часа. Е, Боби ли е това? Няма насам бе. Да, точно, да, да, да. На 3. Зад мене да дойдеш. А, добре. Ма аз ги виждам тия. Аз ги виждам. Аз паза стълбите. И то с много... Аз ги паза с много добър ъгъл даже. Аз ги виждам и повече от това. Айде, давай. Пази, ел там да не ни влезе някой. И ако видиш някой, викай, казвай. Уби ли го? Оф, пак! Кой беше толкова зломен, бе? Не знам. Ти ли го уби? Не, го не знам. Ара, бе, здрав тия гъза, той вече е свикнал. Убей го, убей го, убей го. Да, убей го. Много е близо, много е близо. Убих ли го? Зад мен има един, добре. Момчета, много мъртви сте, какво стана? Край! Край!
Ей, какво стана? Аз се чувствам, Това педерас се пусна да ме убиеш, ти мани ти другото. Що? Откъде те убил? Не ме убил, аз съм на стълбите, не стана отгоре. Аз убих от тука. Аз бех тук. Стигна от чак до тука ли? Е, да, той. Аз направих задна прашка на Митко, той тук падна по гъде, така на задна. И аз само и... Той е по-убил Боби. И с него си избихме извадата. Не убих я, че съм на тука. Я гледай какво получима там. А, верно. Там е много прасно. Коли ме лёг? Нимай да. Аре? Аз съм да. Но и аз сме дошли. Чакай, аз трябва колко маршрути сменяваме. Добре. Тази добре. А на тело вата я го извадих точно. В смисъл, показвам се, стрелям, стоям се, показвам се, стрелям и по едно време точно стрелям и той се показва. Ей, дък, дък, дък. Тео и Джоро, преценават си през три цепки вратнете, защото им бият. Той е чак дълго убил. Аз тази маската играл бих два пъти, накрая мами се изнерви вече. Ма тя като се показва, не се показва само оръжието ми, някак си го дърпа отстрани, е така. Гуджа! Да. Няма само нищо. Дай си връщате и бомбата. Си? И те се чудуваш отново. Тя подемнахме там. Не знам какво с бестеля е чуд. Е там. Първата стая. Надясната врата. Само се покажи леко. Айде, брат. Добре беше, добре беше. Добре се пречука, Майя. Това не беше убийство, това беше разстрел, това беше екзекуция. Те другите отиват да си играят, вие? Приключвате ли? Да, ама ние трима си тръгваме. А, добре. Трима жилти си тръгват? Да. Ей, хора, ще ни трябва някой от вашия отбор. Да, ще трябва. Ами защото трима наши си тръгват. Да, ще трябва. Васко, стой бе. Чай да видим какво ще стане. Това е доста добра идея. Да, не може да се спомня. Айде, аз ще припикая през балкончето. Няма да е зле да ги смъде, да. Е... Звучи интересно, да. Отида натам.
Не правим една така и това е една бърза. Да. Е малко по-време, май, да. Не мога кажа, че не се потът, но е малко по-време.